да почваме вода от влака за София и сега отиваме да изкачваме Черни връх. Пломка. Нещо споделиш? Здрасти, генг. Това беше. Това не го включи. Това не... Нямаше къде да седнем и седнахме тук на... Както пломката. Има ли правда? Имаш право. На турската класа сме тук. Отиваме до София. 6 часа сутринта, няма да вече е 7. До сега тичихме да си фанем влака майна. Аз го снимах това. Да. О, верно ли? Да. Вау. Та кратка история да направя какво се случи, еги тези маняци. Значи, сънувам как те ми пишат. И... което значи, че трябва да се събудя. И съответно, вече ми е звъннала алармата. И по едно време ставам и си гледам на часовника, че ми пише и 30. Аз съм си я навил за и 6. И аз фанах за главата. В смисъл, станах веднага от леглото, брат. Отивам, затварям врати да не шумя. Гледам с телефона, никой не ми е звънял. Викам, какво става? Той е 5:30 и 30. Окей. Вау! Значи кондукторката идва и нали ни проверява билетите. И вика, ако искате да отидете в друга класа, такова даже първо пита, вие добре ли сте? И викаме, да бе, добре сме, що? И тя вика, защото някакви хора там в другата класа са напили майна. Майката, сещам, мели тук се заяждате. И вика, вие що отидете, там има маса, не знам си какво. И то майна, ето от тук майна. Вика, ние си правим тук някакви наши работи майна. Такова едва ли не след, кой с какво се сеща майна. Вало? На вас са ви дали един талон за връщане с пътнически влак до Пловдив. А вие ще пътувате до София. Аз съм си платил билета за отиване и за връщане, не четеш ли какво пише там? Какво пише талона? Ма не ме интересува какво пише, аз съм си купил билет за отиване и за връщане, ма лудна ли си, каква си бе? Отиването и връщането им задължително трябва да си направите... Майката, сещам, мели тук се заяждате. Връщане бе! Слезте на следващия. Няма да слезна. Трябва да направите. Ако искате да продължите, Няма как да слезна, аз съм си платил билет за отиване и за връщане, не ме нервирай! Не ме нервирай! Не ме гледай така, красотия вампир такъв! значи Няма начин! не ме нервирайте вие. Така ли? Какво ще ми направиш? Просто ще слезете. Какво ще ми направиш, бе? Просто ще слезете. Какво ще ми направиш, Сега бе? ще извикам полиция. Парцал! И тя ще го свали. Сега. Айде, викай полиция, майка ти, щастна, грозна. Айде. Викай, бе! Айде. Буклук, прасен! Айде. Викай! Буклук! Кондуктор скапа! Тук сте на бърз влак в момента. Има разлика между двата вида влака. Си плащате ли? Казаха ми с този влак да продължавам за София. Питам, ще си плащате ли? Това е бърз влак. Трябва да... Не, няма да плащам, нищо. Айде няма долу. да плащам. Долу. Айде, моето момче. Топ. Какво значи слези долу? При положение, че имам билет. Няма да стане това. И колко трябва да си плаща? хората. Кондуктор ще ти кажа. Ела тук. Виждаме, ела. Колко трябва да ти плати общо? Сега ще го изчислим. Дали да ми, сега какво прави? Той виж, че казва, че няма да плати. Айде, няма да тръгнем, докато ни плаща. Айде. 1,53 там разликата му пътнически бръз колко е? Значи, току-що забелязах, че този човек спори само за евро и 50. Този целият скандал е за евро и 50. Да, като цяло ми беше интересно това. И да, приятно гледане на остатъка от клипчето. Къде сме изкуство? На септември. Септември. Това с мутиката ми си идва, бе. Ще го пит. Сега ще направя една магия, гледай сега. Не спи. Вместе ми ще по-забавно паралелно. Слизаме. Това не се качва. Да. Пристигаме в София. Тук що слезахме от влака. Айде, София! Само каем. Чай, покавам само набързо. Количка от Била ни посреща в София. Да, окей. Да. Като цяло, обясни какво правим сега. Аз ще имам.
че ще ходим да ядем. Затова не, трябва да се изпикая първо. И това ще го къдем всичко. Трябва да фанем метро. Трябва да фанем метрото и след това да фанем автобус. Последната спирка на автобуса ни води до хижата. Първо ще си изкараме карти за... Да, трябва да изкараме карти. на чесън, брат, защото имам питка с чесън. Питка чесън? Колко че смисъл. Няма се качвам. Не сме надолу, бе. Не бе, това исках да направя синематик шота, ама... Добре, бе. Така, вънка бъде. Ние ще минаваме през навечето. И тук има да ядем. О, пламене! Ще ядем! Пламене! Водоустойчиво е. Вижте, това е софийско гадно време. Само София такова времето. Но ти си София, вана, то те вали дъжд. 213. Значи тя пиче. Толкова е зле в тази София, брат. Нещо 13 да бъде, примерно, или 200. 213. Да. Вано, в Пловдив, братле, имаме 222 и 93, брат, някакви такива умрели рейси. 222 са 3 двойки, а 213 е супер рано число. Добре, следно, някакво просто ме кефи как сме дошли един път в София и сме в най-гадното време. Не е студено, а просто вали, а горе на планината ще вали още повече, ама поне ще е интересно. Тъй че трябва да останете да гледате, да видите как се качваме. Първо, ние още не сме обяснили какво решихме да правим. Да, Вало да обясни докато се яде неговия сандвич. Ама аз си показах. Не си обясни точно. Така, отиваме да скачаме Черни бряг в това време. И да, просто отиваме да скачаме Черни бряг. Това не знам, ще снимаш още. И отиваме до Била сега. И отиваме до Била. Толкова му опитам. Защо има плосната била вътре в централна гара, брат? Защо сме в София? Това ли си са? Айде провинциалистите в София. Какво значи това? Някакви такива селяци, братле. Провинция не знаеш какво е, брат. Знам, но не е в Испания, областите. Кое? Областите в Испания. Областите. Ами, да, защото ти като не си от столицата, си от провинцията. Айде, Била. Че говориш? Абе. Сега, колкото и да гаден този град, ние в Пловдив нямаме закуска с халапеньо. Не знам колко ще е вкусна, не знам колко ще е Без вкусна. реклами, нали? Колко е вкусна, брат. Моля, кажи камерата, какво ще си взема? Буркан с кисели краставици. Това не влиза в Бога, момчета. Нали знаеш, че това ще е по време? Това не влиза. Сега си има снима толкова влиза. 4,19 за бурканска. Евро. 15 евро, брат. Чакаме си 66 от Парадайса и отиваме на Хижалеко да качваме планината. Наказах го. Гътнак е, бе. Го ебано. Нищо не прилича това. Няма да има сняг, няма ли? После да не вземеш да се снежиш до земята, Да те накам, че в целия рейс, нали, хората си седят в воза, се гледат през прозореца. Седят си тихо, мая. Абе, целия рейс хората седят си, нали, седнали, мълчат си, гледат си през прозореца и отзад тримата глупаци, братле, седнали на седалките, такова хилят се, мая, снимат и как си стават и се пъскат на някакви тъпоти. Да. Има снягове, много ли има снягове? Да ни пушкаеш. Слязохме от рейса, даже камерата, брат, има, по камерата има такова. Ай, тamo да е по-естествено, брат. По камерата има малка снежинка или какво е там.
в момента вали и е мокро и е хлъзгаво и се изсипваме поне по 5 пъти всеки от нас. И Валио си слага кондомите, брат. Виж, слага си кондом на якито, ли ще се лъзна, ще се лъзна. Знаете ли, вали че снег. това трябва да го трябва да катерим така 2 часа. Майко! Това ще вече преживяваме, брат. Предия път си мислих, че ще е трудно, че се е майката. Този път вали снег. Лавина! Свачите тука! Знам ли? Еми що е? Чай чекам фол пипа. Питахме хората на къде сме и сме. Ето натам. Натам. Виж, и каза, че обувките не са им подходящи. Смисъл, никакво. което го знаехме. Смисъл, супер неподготвени, смисъл личи си кой е най-подготвения. Воля, бе, И те кой е си да се обляха голд? като кондом, бе, брат. Личи си кой е да голд просто. Само казвам, че аз това не го виждам, момчета. И аз. Аз това... Ще е много лесно. Я виж, ела до мене. Това е най-забавното нещо, където на палица, брат. Ей го, Деньо залита. Що тъй залиташ, бе? Деньо залита. Има снежна мишка. Не знам. Ето я там! Да! Фу! Сега, натам ли сме или натам? Натам няма крачки, а тук има повече крачки. Натам, Валя. Виж на къде има повече крачки. Добре, дайте нататък. Пише зимен път, да. Зимен път. Айде нататък. Да, На къде? През това върнеца, вършваме се надолу и надясно. Айде. Що тук не може да минем? Дай. добре да го пише. Тук пише. Аз тук за... О, това го снимах. Само казвам, че тук надолу сме снежни топки. Само да кажем, не знам колко се чува на видеото, ама този сняг, той го пие чак на лед и като пие в ръцето е много неприятно. Да. Взе колкото си представяте. Надолу ли сме? Ти имаш кръв на носа. Имаш кръв на носа. Май не успяхме да направим нищо, за съжаление. Айде, Понка! Чакай!
Чичай! Чичай! Чакай, аз ще пробвам. Държиш ли? Вана, дръж! Дръж! Майко мила. Ено натам сме луд. Ало, те са луд. Нема, не мога да я по-навак. О, това беше много клин. Няма снимай. Чакай. Ай, сега тичаме. Тичаме, Ману. Уау. Чао. За 15, може 20 евро да е било. Ай, 15-тина. Сега ще се пека. Сега ще 15 евро. Павло, надявам се да се чувам, но замислете се просто, брат, замислете се. Много ме изкефи как миналия ден, миналите дни и ме разказвах на всички мои приятели като цяло как ще изкачвам върх, нали? Такова няма съм на 2 часа съм. Как вечерта и викам, утре трябва да ставам рано, защото ще изкачвам върха и някакво сега се прибирам и съм някакъв такъв. Не съм готов в момента. Ти човек, ей ти камерката! Снимаме на 4К. В момента топ качество 4K Production. 4К. Айде. 4K Вече може смените настройката. Това е много готино, това е много готино. Ето, full quality. Не! Изкачихме червите. Аз мога да се набутам тук. Не. Някой да държи камерата бързо. Дай. Знам, че това е много тъпо, брат, ама... Не, ето. Това... Чай, че тук що открихме. Дали е? Дали? Улю. Чай ще хвана. Не мога да се навърна повече. Знаеш как ще е по-спазно, ако влеза и краката са ми вънка, нали? Аз Да ти си имам газали, бе. Вало, това става за друг сайт с държание, брат. Сега ще почне да точи батерията. Абе, лятото да правим 2.0. 2.0? Лято обещавам. Не Аз обещавам. Имате моята дума. 90! Имате моята... Защо нарисува така? За какво рисуваш на хората на колите, бе, човек? Как може да рисува така на хората на колите, бе, брат? Това не е ли автобус? Как може, бе? Да, това е. Положението е леща. Това са го използвали преди тази фраза. Да. Така ли? Положението, цяло положението е леща. Аз съм вече... Отдеве като се качахме не бях, ама той нагоре такъв сняг ни е такова. Да, то съм видял през Такъв сняг пушава валичи направо. Да, за това се върнахме. Физически невъзможно да... Човека не знам дали е станал накриво или... Ама то е вътре в автобуса, отиваме там и нагледа доста накриво. Ама от тук чакаме, от тук са хората. Сега се вижда само силуета. Чай.
Не знам дали направо Парадайс. Отивам до Кенефте, включваме на Кенефте, се преобличаме. Малките иска да си взима нови дрехи и той търпели, студено му е. Много ма кефи мене, сега в момента сме в Парадайса. Аз се цъкам по фолети стар. Като цяло сме мокри до гуша всичките. Като някакви кошари сме тук дошли майна. Хората тук някакво, нали, дънки мънки, това глупости, за мола, не знам си какво. Ние отиваме колкото си купим някаква тениска, да ни е сухо майна. И като цяло, не знам друго какво ще правим и така. Хай. Бенч. Къде е морето? А за тези, които не знаят, да отидат да изгледат миналото видео. Само казвам. На 350 лайка купуваме бенч обувки на бенча. За лайк. Нали така? Всички ли си купуваме? Не, бе, купуваме ги само за бенч. Помня ги за него. За бенчо, добре? Да. Да. На колко? На 350 350 лайк. Аз съм на вид. И аз съм на вид. Затова ударете лайк бутона. Така, маяци, в момента сме на улица Позитано зад това съдебната палата ли, не знам. Абе, некъде на центъра сме, до сега бяхме в Парадайса. Обикаляхме, гледахме някакви дрехи там, ушкин палцо ще си взима. Сега отиваме до Доминос, влака ни е в 4.25, в момента е колко? Колко са? 51. В момента е 3.51, тъй че 451. 3.51. 351. 3.51. Отиваме, защото Пацо държи от всичко на света да даде точно Доминос. И като цяло разкараме се в центърчето тук на София. И така. Последното. 6. Сега трябва да избягам. Един тим чиз да ме хванал. Така, нашия тиммейт Пацо искаше да си вземе Доминос, това вече го разбрахте. И още трябваше да имаме време после да си фанем влака от 4.25. В момента е около 4.22. Малко вали дъжд. И нашия си дъгъва майна най-спокойно. Воло е малко потресен. Малко е изпържен Валю. Като цяло сега се надяваме да има някакъв междинен влак, примерно към 5.30, нещо подобно. Обзето в момента ходим си, ако няма някакъв междинен влак, се надяваме да може да сванем рейс или нещо подобно. Понеже Валю майна не ще си фане влака от 6.50 и да пристигнем в Пловдив Да бе, ще фанем. И ще имаме време да фанем. Да бе. Не аз представяш, да бе. И като се навиха усмивки да ушите. Аз казах, че ще е най-добре да се надяваме на междинен влак. Това казах аз. Пацо, аз коста на тебе, бат. Бих бил, виж, е така по-нисък от тревата, бат, сес. Що? Не беше смешно. Не, защото, нали, отде викаш там, такова като викам, не, брат, няма вали, такова, нали, имаше снег. И това Валя викаш, сега те искам тихичък, по-тишък, по-нисък от тревата. Имаш тест по математика, по стереометрия, майна, по предмет, който дори не знам какво означава. И такъв си викаш... И такъв си викаш, аз съм генгстер, бе, аз няма да уча. Зъбите ми паднаха. Ало. Падна му чинето. Това не е забавно, брат. Я виж, отвърши така, така повече не говориш се, едно няма да зъби, брат. Окей, минахме. Това също искаш да си го помка. Сущи, брат. Ай, минете да синематика. Какво осъзнахме? Нищо, не сме на къде трябва да са нашите. Не на нашия номер, не сме на нашото метро, на друго метро сме. И то по Сердика, 1-2, не знам, не ги разбирам тези работи. Взехме си билети за автобуса. Колко пари дадохме? 30 евро общо. 30 евро! Като абсолютни баровци си платихме 30 евро, само защото закъснехме с около половин Не час. знам, защото Вало не искаше да Сипете ми го на мен. чака до 7 До 11 часа. Да. Извинете, че за пореден път прекъсвам видеото, обаче забрахме да кажем, че няма междинен влак и ще си взимаме автобус. Да, това беше от мене и приятно гледане.
Айде, Пловдив! Закриваме влога. Ало. Закриваме влога от Автогара Юг с тази водичка в пластмаса, дет ни я дадоха от турски автобус. И балкански сlikастички, брат. По-далече, по-далече. Така. Айч! Аз не обичам кисело. Тази вода не е лоша. Този път малко не изпълнихме предизвикателството, ама честно казвам не мисля, че имаше как. Особено като сме дошли май като някакви туристи. Да, като цяло някой друг път евентуално пак ще се пробваме. Иначе на здраве с водичка в пластмаса от турски автобус, братле. И балкански сlikастички. И също така трябва да благодарим на нашия спонсор Кътспро Барбершоп. Кътспро Барбершоп, най-добрите подстрижки в Пловдив. Топ цена, топ качество, абсолютно всичко топ локация. И какво? Скоро пускаме мърч, който най-вероятно само ние ще си го носим, ама все пак да ви хайпна малко, да ви надъхам. Така че да, здраве от турската вода, балкански сlikастици. И другия път, ако пробвате някакви такива глупости като нас, ги обмислите малко повече, брат, защото в момента ние сме мокри и като цяло аз съм доволен от деня, няма лъжа, аз съм доволен, беше готина разходка. Беше готин влог, в момента стана прекалено много приказване тук накрая. И това е, преселите мечтите си и се абонирайте за канала и скоро пускаме мърча.